Гръб с гръб един към друг. И сега, когато комата ви подаде погачета, трябва да я хванете заедно и да видим кой ще отчупи най-голямото парче. Комички, чакай, ще им е трудно с подноса отдолу. Без него. Имаше да напъват. Давай, каза комата! Давай! Крис, по-голямото парче е в тебе, приятелю, което значи, че ти ще носиш парите в къщи, а жена ти ще ги харчи. А сега давате тази погача на кома и комата. Давате на кома и комата да минете да я раздадат на всички гости, за да ви е винаги пълна къщата. А само искам да отбележа, че колкото трохи има по пода, толкова деца ще се народят в тази къща. Не трябваше да я подхвърляш, Крис, бая работа ще се отвори. Бистър, нали разбра по едно парченце на всеки гостенин, за да им е винаги пълна къщата на младите, а на всички гости пожелавам добър апетит. So we break it, and you give to each one piece of it. So everybody, every single individual person. Yes, not there. You get this one.